Виж, дядо Илия, какво ти даде? Ети, заповядай. Никога не съм Колега, седяла с Какво е мама? Кой е подарил кукла? Кой мама подари? Леля Светло? Кажи благодаря. Да, беше отворите. Чакай сега. А какво е подарила баба? А баба какво подари? Е, това покажи. Покажи сега. Ей. И това Леля Светла. Да. Кой ги подари тия фибички? Да, Хайде отложи сега. лаптоп. Виж, Айде, хайде да пусни айде. музика, Анито. Айде. Пусни музика, мамо. Куклата, да. Принцеса, това е принцеса. И голяма и Отвори малка му я. принцеса. Ей тук обаче да седнеш, защото там ще събори нещо. И конче има, да? Ей тук ела да седнеш на диванчето. Хайде. Ела да седне Анито на диванчето. Опа. Седни. Можеш да си поиграеш, докато сме в залата. Хайде и бати да седне тук.